маркето да се съобразят с присъствието на камера и фотоапарат. Определено и в тази серия с този товар най-леките коне ще минат без проблем, преминаване без коментар, така че очаквам. Моля ви да се съобразявате тези, които снимате с телефони, с присъствието на фотографи и оператори, които са дошли тук да си свършат работата и да работят. Пореден финал, още малко може да. За Хектор. И още едно важно уточнение. Наградите в томболата ще се изтеглят след финала на втора категория. Знаете, това са конете със собствено тегло до 600 кг.
финал и за Конара, представителите от Ботевград. Тони половина сякаш може би ще се окажат разходничето за някои от участниците. Не забравяйте 3 минути контролно време. Благодарим ви, момчета, и сега регламентът повелява това разстояние ще трябва да се изтегли, тъй като това е първият участник, знаете, в подобни. Thank you.
Контролното време 3 минути изтече. Времето безмилостно тече и сякаш Хектор е поуморен от последните си битки и състезания, където между другото се представи повече от успешно. Но няма как, конете си като хората, имат нужда от почивка. Край от представянето на кон Хектор. Видяхте скъса предния повод, който се водеше коня. После последва усукване, но всички очакваме резултата. Hey!
И докато Кон Араб се представя на трасето, молба към организаторите, необходим ни е стартов списък за категория 600 кг. Включи своето участие Кон Мартин.
Кони са пуй. Thank you.
И финал за Вито, който е един от обещаващите млади таланти в дисциплината. Като...
Това е представане, което наистина се нуждае от вашите аплодисменти и при всички положения, преди още да сме чули резултата от рулетката. Най-добро време като метри до момента. Макс определено изненадата в тази категория. На Кон Макси, Исмаил Николов, майстро музика. Thank you.
Двама водача на трасе, има много хора около товарната шейна. Thank you.
Да изпратим и този участник с аплодисменти, Контурбо. И ще имаме удоволствието да обявим и стопаните, които ще се качат на стълбицата в тази втора категория, но все пак да изчакаме търпеливо представането на Кон Марти. Категория Кон Макс и Исмаил Николов. И финал, техниката може да влиза на трасето.
финал да се готвят конете Бари, Буби, Алберто и Харун. Лява ще се пада пътека от тревата. Лявата. Финал и за Комбари на Георги Димитров. Сега е момента да подкрепиме този малък водач, който даде всичко от себе си, за да подкрепи своя кон на Алберто.
Това беше и последният участник на един топ. Yeah!
И сега вече всички с нетърпение очакваме да научим какъв е резултата на румънеца, най-вероятно. Чакай! Браво, Бари! Браво и на Георги Димитров. Има двамата водачи. Поредната изненада, но този път в тази категория до 700 кг. И Бари побежда с 3. Yeah!
Очакваме резултата и на Бари и ще имам удоволствието да ви съобща и генералното класиране в тази трета категория. Честито на победителите, моля подредете се съответно първо, второ и трето място. Победителят получава ягне. Останете на място. И Божече, второ място от Ихтиман с Том Буран. Кой връчва наградите? И трето място Бисер Заиров. Кон Хектор Костан Дово. Да връчим и третата награда. Момчето с сламката. Това са победителите в първа категория. Момчето, усмивки за снимки. Поглед ли представител от Ахмет Ахмет и Конарско? Може някой друг да дойде да вземе наградата? Даля? Купа финансова премия Грамота. Второ и трето място за Денис Боса, съответно с конете Румънеца и Макс. След снимките на победителите в тази трета категория, отново молиме дете от публиката. Финал за Бари. Thank you.
случат! Финал и за... Thank you.
Ахмед. Oh!
Бари направи също 30 метра по регламент. Двата кон.
И докато Бари се подготвя, на вниманието на Коста Атанасов и Ники Бизнеса. Коста Атанасов, първа стартова позиция, категория на 900 кг. И Кон Скот младши на Ники Бизнеса, втора стартова позиция. Имайте готовност. Моля ви да се съобразите с камерата. Всички, които сте на трасето, моля ви 2 метра отстрани на шейната. Ники! Бизнес! Ето съм! Лея сам, бе! Ами, къде съм?
Ама, нищо никой. Тук няма, само ти си тук. Да, само аз. Само ти стоиш, следваш толкова. Оп! Спря ли е камерата? Ей, извинявай, оп! Моля те, пред камерата си, пред футболта. Очакваме и Конбар. Поздравления за Бари.
Ахмед Ахмед, черно, агънце за първото място. Второ място, Ахмед Ахмед с кон Лео. Ахмед, трябва да си вземете и наградата трето място до 600, така че мисля, че цялата асистенция трябва да ти помага за взимането на наградите. И трето място, кон Хари и Алекс Асенов. Момчета, подредете се за обща снимка. Почваме поглед и внимание към следващата категория. Моля Ахмед Ахмед да остане на място, за с Бари печели още едно агде. Второ място за Кон Мейс и Влади Руси.